Ето админе, сега ще видиш какви хакери има в сервера ти. Пламене, серверът е пълен с хакери, бъдни ги ако обичаш. Защото ние Ще видите, бате, ето кнокбак имам и ето го Марио, бате. Марио анти-кнокбак, както виждате. Ето и екстримичето е така. Ето сега ще видиш как ще ме убият. Не беше ли легендарки, брат? Ето вижте какво е анти-кнокбак, ето да го видиш. Викай Мугму! Викай Мугму! На МСГ го викай, брат. Викай Мугму. Ама админа Мугму е бати пича, поне ще бане. Ето са да видите за какво стана въпрос. Ето го Мугму е тука. Ето вижте как го бия то и е анти-кнокбак. И айде! Ето сега ще видите какво е анти-кнокбак. Ето веднага спряха. Ето виждате какво е анти-кнокбак. Ето вижте, ви глей Мугму. Ето виж какво е анти-кнокбак, сега ще му убия. Айде, видяхте ли са? Айде, ето вижте анти-кнокбак ми прави това. Ето. Айде. Ой, добих го! Айде, Лековити! Легендарки, бата. Чакай. Бързо, аз отивам. Warp PvP-клетка. Колко зе? И тук отвънка има. Чакай. Топа нема, бе. Така. Тук отвънка има някакви. Къде са изпаднали? Така. И... Това не е легендарки. Добре, гъга. Ето, да видите за какво стана въпрос. Ти си снимали ги? И двамата? Да, бе, и двамата ги снимах. Това е доказателство, че съм анти-кнокбак. Да, убихаме. Така, мерси много за хелпа. Демоните ме убиват. Качи го. Ето, ще го кача в YouTube. Ай, качи го бързо. Лично. Аре, чао.